Днес при нас е най-голямата легенда на Локомотив Пловдив и българския футбол, трикратният носител на приза футболист на годината, господин Христо Бонев. Адмирации! Айде си, много! Благодарности на групата на The Magic в Пловдив за това, че не забравят децата и помагат с голямо сърце на детско-юношеската школа на ПФК Локомотив Пловдив от децата на детско-юношеската школа на ПФК Локомотив Пловдив. Това е торта. Аз първо искам да ви пожелая да сте здрави, да продължавате в същия дух и никога да не се отчаивате. Дори при неуспех, да знаете, че това е пътя към успех. Чувам, че вие сте едни изключителни момченца, които играят много добър футбол. Още веднъж много съм радостен, че присъствах на тази среща.